Всички добавки по тази кола практически се превърнали в ексцентричен нисколетящ реактивен самолет. Така че поръчайте си такси и слагайте колана. И така останете с лайфстайл. На третият рожден ден на огледала беше проведено ревю на дизайнери, които направиха техните дрехи от клонки и листа. Много интересно. Подкрепа на екомодата. И на този конкурс всички победители бяха наградени. И на този конкурс дизайнерката на Мариана Попова също беше наградена. Самата Мариана Попова излезе с много интересна, екстравагантна рокля. С черни нейлонови пликове, направено черни нейлонови пликове, предназначени за буклук. Вие ще прецените дали това е нещо модно и нещо хубаво, специално за жените, които дали биха могли те да си го слагат по улиците или в къщи. Предаването Огледала отпразнува рождения си ден с ревю. И то какво? Тоалетите бяха направени от листа, клонки, пликове и всякакви такива екологични материали. Трудно е да се повярва, че някой може да се облече така по улиците, но екипът на Огледала се оказаха ентусиасти, като обявиха дизайнерския конкурс за Зелена България. А наградите бяха раздадени именно на четвъртият им рожден ден. Сред манекенките като модел на сцената се изяви и популярната певица Мариана Попова. Камерата на Lifestyle я хвана минути преди да излезе на подиума. Кажи ни малко повече за тоалета си. И удобно ли ти е в него? Ами, страшно удобно е. В смисъл, да, може да се каже, че е удобно. Единственият проблем е, че не мога да седна в момента, защото курсета ми е с разни неща, които има риск да се счупят. Това е нещо еко. В смисъл, не сме убили никакво животно, използвали сме найлони. Бижуто също ми е от найлон. Тук имаме пак найлон. И мисля, че се получи доста интересен тоалет. Даже смятам след конкурса да си го ползвам за разни участия, защото пък от друга страна не е чак толкова скандален и мисля, че човек може да се появи с него на някакви места. Писание Бела наскоро направи фотосесия на един от най-секс символите в момента от новото поколение българска поп-музика от група Кафе Орлин. И докато Орлин беше ужасно притеснен поради компанията от разтъблечените манекенки, те го успокояваха по някакъв начин с шоколади, давайки му шоколади и разправяйки му мръсни вицове. Надявам се, че той се почувства много по-добре след тези мръсни вицове. След загубата си във вод на доверие тази седмица, Орлин от група Кафе за отеха се метна в обятите на две манекенки. Изпълнителят на Вместо мен всъщност участва във фотосесия за корица на списание Бела. Появата на мъж на корицата е прецедент за известното списание. Подобна покана до сега е получавал само футболиста Димитър Бербатов. Манекенките на агенция Визаж въобще не се притеснили от известния певец и дори се снимали леко разголени. За разлика от тях, вокалът на Кафе се извинил, че не е във форма и позирал доста облечен. Ризата му, например, е била съобразена не само с гамата на зимния сезон, но и с синьо-зелените очи на певеца. И така, скъпи зрители на предаването Лайв, аз бях Диана Делчев и се надявам, че не ви е било въобще скучно с мене. Аз заминавам след няколко дни за Великобритания, Англия с работен договор. Отдавна Англия беше моя мечта. Надявам се, че един ден ще се запознае с страхотни музиканти. Това е моята цел. И да пробия и там по някакъв начин. И се надявам, че до година ще се върна по някое време да запиша поредният си нов албум. Аз вече подготвям някои от нещата. И този албум ще бъде много по-различен от всички до сега. Стил AC Jazz, Rhythm & Blues и Soul. Знаете, че много от вас, които ме познават, аз обичам черната музика и точно това мисля да подготвим. Има много изненади, така че не ме забравяйте и се надявам, че отново ще бъда поканен в това невероятно хубаво, жестоко предаване. Чао, бао!
The choke hold's too tight, the left looks too right. You know what, you right. These can't look, look. They hearts racing, they start chasing. But I'm so fast when I blow past that they can't. In the presence of the man, your future look better than your past. If you present with the man, you better. Can't share my air, I walk a mile in the pair I wear. And I'm getting better year by year, like they say wine do. Cops couldn't smell me if you brought the canines through. And I pace myself, I know these money hungry wanna take.